Добър вечер, добър вечер, здравейте приятели, добре дошли на покрива на Мозейко и добре дошли на Рацио. Аз казвам Петко Желязов, това е нашето традиционно руфтоп парти. Един бърз въпрос, така само за да сканираме сцената. Колко от вас до сега са идвали на руфтоп парти тук? Добре, много хора има за пръв път. А колко от вас за пръв път идват на Рацио всъщност? Сериозно? Добре, ми това е много хубаво. Предполагам тогава, че си струва все пак да кажа няколко думи за това, кои сме ние и какво точно правим, в случай, че сте попаднали случайно тук. Или някой неблагожелател ви е замъкнал за ръчичка. Ние сме неправителствена организация, която се занимава най-общо с комуникация на науката, като се стараем да го правим по най-различни начини. Използваме различни типове медия, използваме разговори, като фундаментално в основата стои идеята така да ви представим първо учените като фигури, като хора, тъй като всеки един от нас има някакъв така, един стереотипен образ за това как изглежда български или пък чуждестранният учен. Аз съм щастлив да заявя, че за 10 години работа така мога да кажа, че учените са буквално всякакви хора, но със сигурност почти винаги са доста интересни. Така че това е първото нещо, което искаме да ви покажем. И второто е да ви запознаем поне на фундаментално ниво с някой научен процес, някоя тема или нещо актуално в света на технологиите и науката, което или се случва сега, или ще ни се случи в непосредствено бъдеще. Нямаме претенция да ви дадем информация така, че да получите висше образование или пък да осветлим умовете ви до толкова, че изведнъж да станете по-умни, но със сигурност искаме да ви помогнем да навигирате малко по-добре настоящето, да сте малко по-добре информирани граждани, консуматори на медии и пък, ако успеем по някакъв начин да ви провокираме да се така да продължите да се интересувате от наука, това най-много би ни зарадвало. Така, виждаме, че има много деца тук. Това е хубаво. Ще се постараем да говорим на човешки език, което е и нашето мото, но не обещаваме, че това винаги се получава. Темите са ни сериозни, каквато е и темата ни днес. А тя каква е? Всъщност това е тема, която занимава човечеството от доста време. Още от времето на Волтер си говорим за съществуването на някакви същества там горе в нерелигиозния смисъл на думата. Като постепенно образа на потенциалния извънземен се е трансформирал на базата на това, което постепенно ние научаваме. Като има аргумент, че може би той става малко по-безинтересен с времето. В началото именно Волтер се е представял едни огромни гиганти, които обитават планетите. В последствие преминаваме към така едни хуманоидни същества, които много приличат на нас, но не съвсем. Но колкото повече научаваме всъщност за Вселената или дори така, за най-близкото ни небе, толкова повече се убеждаваме, че е изключително трудно и статистически невероятно във Вселената да съществува живот, който по някакъв начин дори да се доближава до бозайниците, пък камо ли до нас. Това не означава, че това, разбира се, не е възможно. Но в момента науката общо взето оперира с малко по-различни категории. Да, има все още учени и проекти, които се занимават с това да търсят следи от развити цивилизации, но фокуса в близкото ни бъдеще е по-скоро да намерим така наречените фундаментални частици на живота. Да видим къде е възможно да възникне такъв живот, за да знаем и на къде да си отправим погледа. Съвсем наскоро вече се оборудвахме с инструменти, които наистина ще ни позволят да гледаме много надълбоко. Небезизвестния, вероятно на повечето от вас, телескоп Джеймс Уеб, на чието изображение можем да се наслаждаваме. И едновременно с това пък и развитието на биотехнологиите и на биологията като наука пък ни дава и основата да се опитаме да разберем как потенциално би изглеждал този живот. И какво му е необходимо, всъщност, за да се развие той на тези други планети. Така че, ако очаквате днес разговори за някакви сложни същества или пък някаква спекулация за извънземни цивилизации, не, няма да получите това. Това, което ще получите, е едно фундаментално разбиране за това къде стоим ние днес в астрономията и в биологията, от гледна точка на разбирането ни за това какво е възможно към момента. За онези от вас, които не са идвали тук, до сега как ще протече събитието? Имаме два последователни разговора, в които ще разгледаме двете различни гледни точки от страна на астрономията и от страната на биологията. Ще си направим кратки почивки, в които, както видяхте, може да си пинете и да си хапнете. Специални благодарности и на бар Flip Flop, които осигуриха напитките, и на Cock Kitchen, нашите партньори, които пък готвят. Сигурен съм почти, че има и вегетарианска опция, така че ако сте огладнели, заповядайте. Имаме си масичка с наши неща
И това е готин начин да ни подкрепите. Една бърза молба, тук ако може да няма напитки, тъй като може и да има там живот в Вселената, но много бързо няма да има живот на сцената, има там разклонители. Ако нещо се разлее, може да има много сериозен проблем, така че ви моля да не използваме тази зона. И последната вметка, задължен съм да го кажа, по насоки от Министерството на здравеопазването, разбира се, ние ви насърчаваме да проявявате здрав разум, да спазвате доколкото е възможно дистанция и в затворените помещения да слагате маски. Така, предлагам да започнем вече с нашето събитие. В началото ще си поговорим за това, що е то живот, като, разбира се, стъпим върху познанията ни за това, как изглежда живота на Земята в момента, тъй като живот навън все още не сме наблюдавали. Така че това ще е малко по-спекулативната част от нашето събитие. За целта сме поканили за разговор един фантастичен човек, един възпитаник на биологическия факултет на Софийският университет, Мирослав Иванов, завършил е... Заповядай, Мирослав, да, аплодисменти, аз ще те представя вече малко по-допълнително. Ти си от хората, които като им прочита биографията и започвам да се задавам въпроса, аз какво направих с живота си. Но да, само за да допълня, молекулярна патология в Виена си завършил, да. После имаш постдок в Франсис Крик института в Великобритания. Нали? Да, така? И в момента правиш и втори постдок. Да. И така. Да, впечатляващо. Заповядай, Миро. Благодаря. Така, приятели, аз много се извинявам. Естествено, на живи събития се случват и технически проблеми. Заключих си iPad-а, което не е точно технически проблем, а е проблем на оператора. Така че от време на време ще си гледам телефона. Това не е проява на лошо възпитание, на необходимост. Така, последно. Слушайте. И имаме сайта Slido. Не знам дали го видяхте. sli.do. С хаштаг Live и може да задавате вашите въпроси, които пък ще адресираме в последствие в дискусията. Миро, откъде да започнем, приятелю? Сега, аз като така се подготвих за този разговор, четах доста неща. Всъщност най-вече фокусирано върху това каква е вероятността някъде там да има сложен живот и попаднах на една много готина сентенция на един физик, чието име сега забравих, астрофизик, който беше сравнил шанса на това да възникне сложен живот, където и да било в Вселената, с възможността така произволно разхвърлени части изведнъж във времето да сглобят цял и функционираш Боинг 747. Сред шансовете са изключително ниски. Поради обстоятелства, които ние ще обсъдим и сега, и да. В последствие и с Янина. Но, нека да започнем тогава, в началото, с това да дефинираме, що е то живот. Въпрос, на който аз, честно казвам, се затруднявам, дори когато детето ме пита, тате, кое е живо и кое не е живо. Опитвам се да отговарям до някъде, но съм сигурен, че има някаква работеща дефиниция, която да ни свърши работа. Що е то живот? Дефиницията е много широка, твърде широка, повече по-широка, отколкото ни харесва. За целите на разговора не искам да кажа. Дескриптивно погледнато, животът е система от молекули, органични, която се самоизгражда, самоподрежда, която поддържа хомеостаза, това означава постоянна вътрешна среда, която използва преобразуване на химична енергия, за да поддържа подредеността си, която расте, се развива и много важно еволюира. Също така се размножава. И това е част от това е необходим фактор за еволюцията. Биофизично погледнато има малко по универсална, така да се каже, дефиниция за живот, и това е, че живите системи са системи от молекули, които поддържат ниска ентропия. Тук ще шокираме децата с тези думи, но това ентропия означава степен на неподреденост, т.е. хаос. Ниската ентропия означава висока подреденост, всъщност. И за малко по-лесно, представете си една стая. Както всички знаем, стаите сами се разхвърлят винаги. Не се налага да влагаме никаква енергия в това. Стаята, нали, без усилие винаги става хаос. Но ако искаме да я поддържаме подредена, трябва непрекъснато да влагаме усилие в това, енергия. Същото нещо се отнася и за живите клетки, живите организми. Непрекъснато трябва да се влага енергия, за да се поддържат
те подредени. Това, и тази борим... енергия идва от храната. Идва от храната, да. От храната или от други съответни енергийни източници, да. Ако говорим, примерно, за слънце, топлина общо и прочее. Общо казвам. Да. Това е, значи, да. За да го събера по някакъв начин, това е система, която се бори срещу един от фундаменталните закони на термодинамиката, именно, нали, че това всяка една затворена система, сега ще го кажа грешно, за да се изложа пред всички, но всяка една затворена система, ако ни се така влага енергия, тя има склонност към това да се разпадне. Да. Сиреч, организъм или система, която се бори с процеса на ентропията, можем да го определим като нещо живо. Да, и тя непременно е отворена система, защото за да поддържаш собствената си ентропия ниска, трябва да изхвърляш ентропия в средата. Да. Така че всъщност втория закон на термодинамиката се въжи. Да. Да не се наруши. Да направим една крачка назад, защото това е също интересен проблем, с който се сблъсках, когато разглеждах тази тема, е дискусията относно дали еволюцията като процес всъщност е единственият начин, по който може да възникне живот, така както го разбираме, или действително е единственият начин, по който би могъл да възникне живот. В смисъл, ние само толкова си знаем, или това е буквално фундаментален закон в природата? Еволюцията е фундаментален закон в природата и всички... Това е основен принцип изобщо в развитието на живота, принципа на непрекъснатостта. Mm-hmm. Всички промени, които се наблюдават от първоначалното възникване на живота до съвремието, са въпрос на малки стъпки, на, нали, най-общо казано, мутации в наследствения код, които ако са успешни, се селектират и разпространяват, ако не са успешни, отмират. И най-вече това е способността на живота да се съхранява при една променяща се среда, тъй като няма изцяло стабилна система. Именно за това е необходимо живота да може да се променя и еволюира, защото околната среда се променя. Окей. Okay. Значи приехме следните няколко основни принципа. Това е система, която се бори с ентропията, система, която може да се размножава, да се самоорганизира, консумира енергия, изхвърля ентропия и се променя. Да. Въз основа на заобикаляща среда. Надявам се, че това е добра работеща дефиниция вече, върху която можем да стъпим. Сега си зададем въпроса как тогава е възникнал живота, като естествено ние знаем само как е възникнал, като спекулираме всъщност до някаква степен, за това как е възникнал живота на Земята. Сега предполагам, повечето хора тук са чували за така наречения първичен бульон. Или това е, нали, в ранните условия на Земята, нали, имаме една най-различна така смесица хаотична от най-различни органични молекули, които пък по някое време, видиш ли, от тях изниква една саморепликираща се молекула. И доколкото разбирам, ние този експеримент сме се опитали да го репликираме, да го повторим, да видим дали това нещо всъщност е възможно. Искам да ни разкажеш първо за този експеримент, тъй като е много интересен. Да, значи, за да разберем как е възникнал живота, трябва или да го наблюдаваме, което очевидно няма вече как да стане, или да се опитаме да го реплицираме в лаборатория. Има един такъв, това е първия всъщност такъв ключов експеримент, който в момента виждаме, експериментът на Miller-Urey, при който Стенли Милър се опитва да модулира, всъщност да симулира атмосферата, водния цикъл на ранната Земя. Тогава условията на Земята са били много по-различни, отколкото сега. Смята се, че тя имала редуцираща атмосфера, имала е страшно много вулканична дейност, изключително динамична, парников ефект, огромно количество въглероден диоксид и газове, които в момента ги няма в атмосферата до такава степен. И те са направили следната схема, взели се една колба, която е де-факто океана, загрява тя, изпарява се, има си кондензатор, през който вали, де-факто. И включват нещо много важно, електрически искри, които всъщност дават енергия за някои от химичните реакции, които се случват. И те модулират светкавици и също разряди от вулканичната дейност и също разряди на повърхностите на минералите. Това също се наблюдава. И добавят вътре в тази затворена система вода, метан, амоняк и водород. Това са прости вещества, които се смятало, че са били налични в първичната атмосфера.
и подгряват го, фърчат искри вътре и след една седмица забелязали, че океана им покафенял. Изследвали какви молекули са се образували вътре и се оказва, че има голямо разнообразие от органични молекули, включително аминокиселини, както знаем, те изграждат белтъците на съвременните организми. И за първи път този експеримент всъщност доказва, че т.е. органични молекули, които изграждат живота, могат да възникнат спонтанно в резултат на от прости, прости неорганични вещества. И до тогава, до този момент се смятало, че аминокиселини могат да се образуват единствено от живи организми, като това вече съвсем променя картината, когато се доказва, че това не е, не е необходимо. След време вече този експеримент е рафиниран, други с малко по-различни начални условия, различни съд. Между другото се оказва, че е много важно, че съдовете са били от стъкло, защото силикатите се оказват, че катализират част от тези реакции. Той било случайно, защото те не са стъклото го взимаме обикновено за инертен участник. Но след това същия експеримент е повторен с тефлонови съдове, които не катализират същия, и тогава се образува по-малко разнообразие от органични вещества. Да. Но силикати има страшно много на повърхността на скалите, пясъка. Имаме ги в изобилие. Така че това може би е по-близко до реалната картина. Всъщност ние също виждаме, че с този експеримент не само, че това е възможно, но и в последствие разбираме, че това е процес, който не е само специфичен за Земята, а и заради различни космически тела, които вече сме почнали да събираме. Вътре откриваме всъщност какво. Имаме една снимка на един метеорит с най-различни вътре органични съединения, аминокиселини. Да, това е само един пример от многото източници на органика, които сме виждали извън Земята. Това е метеоритът Мърчисън, който, като са го разрязали, той е шуплест. Mm-hmm. Като са го разрязали, са открили голямо разнообразие. Тук има списък от някои от веществата, които са открили. Голямо разнообразие от органични вещества, включително нуклеотидни бази, които изграждат нуклеиновите киселини, т.е. ДНК и РНК, и аминокиселини. И подобна органика сме виждали в други метеорити, които сме намирали на Земята, и спектроскопично такива вещества са откривани в опашките на кометите, например, в астероидния пояс между Марс и Юпитер. Така че изглежда тази химия не е никак уникална за Земята. Да. Това, което обаче е уникално за Земята, е, че за сега само за Земята знаем, че съществуват организми, които по дефиницията, която ние току-що казахме в началото, са способни да се репродуцират, като всичко е започнало с една единствена молекула, която е способна да го прави. И това е РНК молекулата. Това е най-широко разпространената хипотеза за това как е възникнал живота, понеже вече видяхме, че градивните блокове могат да се образуват спонтанно. Градивните блокове на молекулите на живота. В съвременните организми информацията тече така. От ДНК, тя е носителя на информацията, РНК презаписва парчета от тази информация и я превежда в белтък, който върши някаква функция в клетката. И е било много сложно да си представим в началото как тези неща са възникнали еднакво, едновременно, но те всъщност не са. Защото се оказва, че има няколко открития фундаментални променили възгледа ни за това, за функцията на РНК в цялата тази история. И се смята, че РНК е била всъщност първата такава биологична, така да се каже, биологична молекула, възникнала, защото тя може да носи наследствена информация, това го знаем много добре, понеже и в съвремието има, да кажем, вируси, които са РНК вируси, които я използват за носител на наследствена информация. РНК може да се нагъва в триизмерното пространство и това я прави биологичен катализатор.
Тоест имаме експериментални доказателства, лабораторни, няколко важни открития, които доказват, че РНК може да извършва катализа, това, което по принцип белтъците правят сега. Да. И имаме също доказателства инвитро в лаборатория, че РНК може да се самореплицира с различна ефективност. И оттам започва, Всичко. Значи с течение на времето наследствената на функцията на носител е поета от ДНК, защото тя е химически по-стабилна. Да. И белтъците са поели функцията на биологичен катализатор, защото те могат да... Те имат по-разнообразна структура, поради това, че са изградени от повече мономери, повече различни мономери. Но много е важно това, че дори в съвременните белтъчни ензими, около половината от тях имат нужда от кофактор, който е РНК-нуклеотид или производно. И това се смята, че реликва останала всъщност еволюционно от първите биологични катализатори. Дори сега в клетките ни белтъците изискват често РНК кофактор в тях, за да могат да изпълняват функцията на ензим. Това са най-далечните ни братовчези. Да, например, също е много важно, машинарията, която изпълнява, която синтезира белтъци, рибозомата, каталитичната и функция се изпълнява изключително само от РНК. Това е при всички организми, прокариоти, еукариоти, без изключение. Тя е в началото и все още е фундаментална част от синтеза на белтъците. И синтеза на белтъците. Нали, фундаментална част от живота, който, нали, оказва се, че това е рядко като събитие, статистически много, много малко вероятно, но пък днес виждаме резултата, живот има буквално навсякъде. И тук е интересно, тъй като продължаваме разговора за това какви светове всъщност са възможни и какви биологични видове са възможни да съществуват на други планети, е интересно да видим всъщност в колко широк спектър от различни среди се поражда живота на Земята. И какви са тези среди, които познаваме навсякъде? Значи, когато търсим живот извън Земята, искаме да определим горе-долу, да разберем в какви граници той може да съществува. И първо поглеждаме на Земята, защото ни е пред очите. Живот виждаме от дъното на океана, Марианската падина, 11 км, до примерно няколко километра в атмосферата има бактерии, които могат да се разпространяват, спори, които могат да се разпространяват там. Виждаме от арктическите ледове до горещите извори вулканични. Където и да погледнем, ние можем да видим някакви форми на живот. Да. Веднъж образувал се, вече еволюцията позволява адаптация в най-различни среди. Да. На магическия ефект на еволюцията, действително. Добре, сега тук ние, разглеждайки всъщност тези среди, ние от тук всъщност ще екстраполираме, разглеждайки после в последствие планетите, да си мислим пък какви нали, същества могат да съществуват някъде там. И всъщност в основата на нашия разговор, нали, когато всъщност ние мислим за това какви животни съществуват там, се вглеждаме в едни същества, които наричаме тук най-общо казано екстремофили. Или това са същества, които живеят в наистина екстремни условия. Нека да опишем първо тези екстремни условия и после да разгледаме и тези животинки. Да, екстремно условие, най-общо казано, е такова условие на средата, при което въглеродна форма на живот не може или много трудно може да запази интактността си. Много от тези организми, за които говорим, те не са екстремофили в смисъл, че не обичат да са в екстремни условия, но са екстремотолеранти. Тоест могат да издържат такива условия, но за простота си аз ще ги... Ще се обръщаме към тях като екстремофили. Условията, значи на тази картинка, която виждаме в момента, това са дълбоководните, така наречени вентили, дълбоководни горещи извори, при които температурата и налягането са чудовищни. И въпреки това, там по ръбовете на тези комини, те изглеждат като комини, защото минералите започват да прецепитират във водата. Това не е, нали, пушек. По ръбовете на тези комини има архебактерии, микроорганизми, също и големи, нали, по-големи, по-висши форми на живот. А каква е температурата там всъщност? За какво самата вода е около 300-400 градуса.
и тя не кипи единствено, защото е под огромно налягане. Около, нали, малко в страни от тези комини не е чак толкова горещо. Да. Всъщност, като си говорим за температурни диапазони, това също е много интересно, ако може да покажем следващата графика, в която да видим от минус 50 до над 100 градуса имаме живот. Да, значи горната граница по отношение на температурата е 150, при която аминокиселините започнат да се разпадат. Имаме примери на организми, които живеят при около 120-120 няколко градуса. На долната граница някъде около минус 40, като примерно тази хималайска мушица при минус 20 се чувства много добре и си живее и си лети и така нататък. Наскоро, между другото, излезе една новина, че човешкият диапазон всъщност се оказа доста по-тесен. Ние къде се намираме по тая скала? Ние сме съвсем на средата и като ни стане няколко градуса по-топло или по-студено, вече става драма. Да, над 35. Да. Да, ние винаги да. Малко сме като гости на тая планета. Секаш още от момента, в който сме се появили и се опитваме, се обграждаме с някакви неща, за да се защитим. Като астронавти сме още от самото начало. Много интересни, много интересни приспособления имат тези организми, за да поддържат, да живеят на горещо и на топло. Това, което виждаме, един такъв геотермален извор в Йеллоустоун, мисля, че този. Цветовете са малко изострени, принципно, но така. В средата на този извор температурата е около 85-90 градуса. Там започват да се намират археи, термофилни. Между другото, тези извори са често и много силно киселинни. Т.е. това е де-факто почти вряща сярна киселина. Като тръгвате към периферията на това нещо, виждате, че се появяват пръстени от различни цветове. В момента, в който водата започна да се охлажда, започват да я обитават други организми. Зеления пръстен е когато температурата стане 72 градуса. В момента, в който температурата падне до 72 градуса и надолу, започват да се появяват фотосинтезиращи организми, защото при 72 градуса хлорофилът се разпада. Под 72, обаче можем да наблюдаваме фотосинтезиращи организми. Вече с при по-ниска температура се появяват нови същества. Това е друга снимка. Това е зум на същата. Значи имаме висока киселинност, висока температура и съответно имаме и другата крайност, пък при много ниски температури. Много ниски температури. Най-неочаквано в началото се оказва, че и арктическите ледове са много богати на микроорганизми. Това е така наречения динен сняг. Динен, защото изглежда червен, но всъщност това е зелено водорасло. Филогенетично е зелено водорасло. Изглежда червено, защото има пигмент, който поглъща ултравиолетовата светлина, понеже там е много, много силно облъчване има. Също така дълбоко в ледовете също има микробиологични съобщества. Примерно, за да не замръзват, клетките секретират около себе си такива молекули, които са осмотично активни и те си създават един много тънък филм от течна вода около себе си, иначе са в леда, нали? Много интересни адаптации имат. И доста страшно, между другото, тъй като сме водили, като сме говорили някакви дискусии за климатичните изменения, една от най-ужасяващите хипотези и сценарии, които поне на мен са ми загнездили в главата, е разтапянето на пермафроста на север в Сибир, където всъщност при разтапянето могат да се освободят подобни микроорганизми, които не са били наоколо от буквално милиони години. И не се знае как ние бихме реагирали на тях, както се вижда не много добре. Да, има голяма платформа това за за Холивуд. Да. Нали? Холивуд. Да. Stranger than Fiction напоследък, да. Добре, тук това... на тази скала виждаме примерно разпределението на организми спрямо киселинността на средата. PH, ниското PH е киселинно, високото PH е алкално. Имаме огромно разнообразие от микроорганизми, които живеят в киселина. В горната граница е някъде около 12,5, в която виждаме живот. Къде е човешкото PH? Вътре в човек
вътрешната ни среда е 7,4 плюс минус 0,04. В такава граница живеем. Ако примерно 7, ако падне pH на кръвта под 7, това обикновено е свързано с кома и ацидоза. Да. До такава степен, до такава степен сме чувствителни към промените, да, на pH. Добре, дай да покажем тези организми, които пък не са чак толкова чувствителни, тъй като те са изключително, да, интересни. Първо, какво тук не, това е само, това е просто пример. Това е снимка от ада, нали, пример. Да, това е пример за това е езеро, което е било част от море и е, сушата го е затворила и водата се изпарява и се получава повишаване концентрацията на сол и на алкалност. И те са много често червени, защото това са пак зелени водорасли с пигмент, понеже това е много силно облъчено от слънцето през цялото време. Пигментите ги защитават от ултравиолетовата радиация. Но те са също доста богати на живот, макар че са доста неуютна среда. Имаме няколко фаворити тук, за които ще споменем. Става дума за организми, които са изключително устойчиви към радиация. Този пример, който виждаме, е малък организъм, който се казва Deinococcus radiodurans. Той издържа на радиация около 5000 пъти по-висока, отколкото човек може да издържи. 15 000 грея, това е мярка за доза радиация. При положение, че човек, за човек летална е 5 грея. Това имам интерес. Как са го открили? Опитвали се през 50-те години да стерилизират храна. Консерви с радиоактивност се стерилизират. Това 100% да, е в Съветския съюз. В Щатите. В Щатите, добре. И след като са развалили някои от консервите, изолирали този микроорганизъм, защото, нали, очевидно е резистентен към дозата радиация, с която са опитали да ги стерилизират. А успяли ли са да го убият с нещо в крайна сметка? Или? Еми, като качиш дозата вече до някъде, над 5000 в един момент нали, може, но това всъщност екстремофилите, изучаването на екстремофилите е било тласнато от такива прозаични проблеми, като това да си стерилизираме консервите. Това има много интересен... То всъщност радиацията го поврежда, но това, че, което го прави устойчиво към радиация, е невероятно ефективната система за поправка на ДНК. Нарича се, процесът се нарича хомоложна рекомбинация и този микроорганизъм има много копия на генома си. И понеже повредите се случват случайно, когато някоя ДНК молекула е скъсана, то си намира съответната и от друго копие, презаписва правилно информацията, за да възстанови повредената. 100% в момента го чувъркаме, за да разберем как работи, за да може ние да станем. Това е процес, който почти всяка една жива клетка, включително нашите, могат да правят, но не в такава ефективност. Да, да. Добре. И тук имаме един последен... този разкош. Да. Последен приятел. Това е бавноходка на български. Бавноходка, казва. Да. Бавноходка, тардиград. Малко около половина 1 мм същество, което живее космополитно е, живее обикновено във влажни мъхове. Ако хванете един мъх и малко в капка вода, погледнете на микроскоп, може и да видите такова нещо. Правени са експерименти с него. Това нещо са го изкарвали в космическия вакуум. Нямам проблем. За сваряване при около 150 градуса може да оцелее до няколко минути. Нали, това говорихме, 150 е горната граница. В космическия вакуум около там близко до абсолютната нула няма проблем да оцелее години наред. Може да се изсуши напълно, държат го години изсушено, след това се рехидратира и тръгва да си ходи. Просто много са... Да. Имаме доста примери на такива организми, устойчиви към невероятни условия, което е интересно, защото
в такива условия очакваме, че евентуално можем да намерим организми извън Земята. Също така, това поставя един много сериозен въпрос, когато изпращаме апарати на други космически тела, дали успяваме да ги стерилизираме достатъчно добре, за да не пренесем живот на стерилна планета, примерно. Да. След това да се чудим, този живот там ли е възникнал или ние сме го точно принесли. Така, да, да. Това е ключов проблем, който ще разгледаме в дискусията. Призвавам ви наистина да задавате въпроси, ако ви е възникнал такъв. Впоследствие в сайта sli.dos, да може да ги курираме. Може да ви го ще ви разкажа после как точно се прави. Ами това е добре. Благодаря на Мирослав. Аплодисменти за Миро. Благодаря. Втората ни част ще е астрономическа. Ще си говорим за това на какви потенциални небесни тела бихме могли да открием тези форми на живот, които току-що разгледахме, или форми на живот, които поне да наподобяват земните. За целта ще си поговорим с Янина Методиева. Янина е астрофизик, отново възпитаник на Софийският университет. В момента, аплодисменти за нея, заповядай. Благодаря. Седнеш. Благодаря. Да, и само за да допълня, в момента работиш и преподаваш в Института по астрофизика в Виенският университет. Да. Нали? Така, доволна ли си от живота си в Австрия? Чудесно, чух, че Виена е най-livable city, или най-добрият град за живеене за поредна година. Не е Виена тая година, май. Виена е тая година. Виена ли? Да, Виена е. Така, че... Последните 12 години би 11. Да, честито поздравления. Добре си се справила и ти с живота. Не, добре, не е зле. Добре, да поговорим сега за тези места в Вселената. Или не знам дали ще говорим толкова за Слънчевата система. По-скоро не. Не чак толкова. Да, които също са подходящи за обитаване в най-общия смисъл, или които са потенциално възможни за възникването на живот. И тук, както разговора ни с Миро, трябва да поставим едни основни параметри. Кои са тези параметри, с които искаш да започнем, когато говорим за небесни тела? Всъщност, като говорим за небесни тела, говорим най-често за екзопланети, което означава планети извън Слънчевата система, затова екзо. Mm-hmm. И това, което имаме за момента, е набор от така наречените habitability или параметри за обитаемост. Като това най-често се свързва с температурата на планета, която имаме, или с така нареченото разстояние от звездата, централната звезда, която обикаля. Така наречената зона на Goldilocks или зона на злата коска, както се казва. Защо на злата коска? Ми, честно казвам, това наскоро го прочетох. Защото било нали, на най-малкото мече е най-горещото ядене, най-голямото мече е най-студеното. По средата идеално. Не знам, защо така са го кръстили. Зона на обитаемост се казва в научните среди. Никой не използва тия златокоски. Добре, добре, зоната на златокоската реално е на какво разстояние се намира небесното тяло от най-близката звезда, тъй защото температурата да е по някакъв начин оптимална. Да, така че да имаме поне в даден момент от орбитата на тая планета около звезда, да имаме така услови за течна вода, както се вижда тук. Примерно тук най-отгоре с жълто виждаме нашето Слънце и нашата Слънчева система подредена там. И с червено и оранжевещо там са направени, са описани параметрите или всъщност долна и горна граница на така наречената зона на обитаемост. И виждаме, че Земята пада много добре вътре в средата. Марс е горе-долу на ръба, Венера е във вътрешния ръб, т.е. на горещата страна. И всъщност има спекулации, че в ранните етапи на Слънчевата система Венера е била също обитаема планета. Сега, какво разбираме под обитаема и какво разбираме под населена са много различни неща. И това доста често се бърка. Всъщност обитаема планета, наричаме планета, която би могла да има течна вода на повърхността си. Чакайте, току-що ме втрещи, така го спомена, подом, че Венера някога е била обитаема. Била е обитаема, но не населена. Поне ние не знаем да е била. Обитаема означава, че е имала потенциално условие за течна вода на повърхността. Какви са параметрите, тъй като наличието на течна вода зависи също и от въздушно налягане, доколкото си да, спомням. Всъщност, не е само, доста често, буквално допреди 5-10 години, единственият параметър за обитаема планета беше разстоянието от централната звезда. Като в момента, примерно, започваме да разширяваме с наличието на нови телескопи, на нови инструменти и така нататък, започваме да разширяваме този набор от параметри, които имаме. Не е вече само разстоянието, включително, нали,
от разстоянието зависи и температурата на планетата. Вече имаме допълнителни критерии. Един много важен е да имаме атмосфера на тая планета. И не само да имаме атмосфера, да имаме достатъчно дебела атмосфера, за да може да има достатъчно високо налягане на повърхността на тази планета, потенциално. А всъщност водата да се намира в течна фаза. Тъй като ако имаме много ниско налягане, както се случва на малко по-високи части на Марс, атмосферното налягане е доста ниско и водата не може да съществува в течна форма. Тоест, примерно, да речем, на Марс може да намерим течна вода само в най-низките части и в разни кратери и т.н. А защо течната вода е необходимо условие всъщност за възникването на живот? Това е за да се появи така наречения първичен бульон, с който... За да се появи така наречения първичен бульон, тъй като... химични реакции протичат доста по-лесно във вода, отколкото в, примерно, да речем, в газообразни или в твърди тела. Всичките тия параметри са много сериозно някакси са повлияни от това, което знаем за Земята. Ние знаем, че тук живот се е формирал в течно, в океана, в течност. Затова винаги търсим течност, тъй като най-лесно там би се формирал. Да. Тъй като спомена атмосферата, освен по отношение на атмосферното налягане, ние знаем, че атмосферата, нашата атмосфера всъщност ни защитава и от космически лъчения и от други вредни неща. И за това ли е предпоставка също атмосфера да търсим? Това е всъщност не само нашата атмосфера, но и магнитосферата, за което ще говорим малко по-нататък. Но в атмосферата също това, което искаме да изследваме е най-важната, една от най-важните причини да продължаваме да изстрелваме големи телескопи в космоса, както Джеймс Уеб, е за да можем да вникнем малко по-надълбоко в атмосферите на тия планети, за да можем да видим от какво те са съставени. И за това ще говорим малко по-нататък също. Но да, наистина важно е, примерно, да речем, на нашата Земя ние имаме не само кислород, който ние дишаме и така нататък, но това е молекулярен кислород О2, но високо в атмосферата имаме молекули, които са О3, това е така наречения озон. И този озонов слой всъщност ни предпазва от ултравиолетови лъчи, което е много важно, тъй като ултравиолетови лъчи много нанасят много пагубни щети на клетките. Поне на клетките, които ние познаваме, и съответно ние познаваме клетки, които са защитени от това. Да. Така че пак имаме този байс. Но това само като хипотеза, като една скоба не изключва възможността някъде там да съществува форма на живот, като тази, която току-що разглеждахме. Да. Това не е изключено никъде. Да. Никъде не е казано, че основата на живот трябва, нали, че този живот трябва да еволюира във вода, може да е друга течност, просто ние не познаваме такава, но знаем, че водата е много-много добра за химични реакции и така нататък. Добре, тъй като казахме, че екстраполираме от това, което знаем за Земята, едното нещо, което търсим е вода, другото е атмосфера. Твърда повърхност е много важно. Твърда повърхност наистина и защо е... Твърда повърхност, всъщност това начинът, по който ние търсим твърда повърхност, е някакси много косвен и тия всичките неща са много косвени, тъй като не можем да отидем физически на други планети за момента поне, освен Слънчевата система. Но не можем да посетим други екзопланети. Всъщност това, което ние търсим, е начини, по които можем да определим масата на дадена планета и начини, по които можем да определим радиуса, и това съответно това става доста сравнително лесно. Може да се направи не много големи телескопи от Земята, от космоса, така нататък. Но на базата на масата и на радиуса на тази планета можем да изчислим каква е плътността. Знаеки плътността, вече можем да кажем дали това е скалиста планета, дали е газова като Юпитер, Сатурн и така нататък. Но всъщност ние търсим подходящи планети, подобни на нашата. Тоест търсим планети, които имат скалиста повърхност. И това всъщност е много важно. Не е необходимо условие, но е много важно условие, тъй като ако имаме твърда повърхност, може и течна вода, можем да формираме така наречените плитки окви, плитки езера, които всъщност доста спомагат за по-бърза еволюция. Ако имаме голям океан, ако имаме планета, която е покрита единствено и само с вода, да кажем океан, който е навсякъде, няма континенти, няма острови, няма нищо, нямаме достатъчно бърза промяна на температурата, достатъчно бърза промяна на редица параметри, които Миро спомена в първата част, които да спомогнат за по-бърза еволюция. Докато в такива плитки локви имаме на базата на светкавици, на базата на ултравиолетова слънчева светлина, на базата на всичките тия лъчения, които идват от космоса, бързо доставяме много енергия в тия така наречени бульони. И ето тук всъщност това, което аз съм нарисувала на тази картинка, е, че ако започнем в течение на времето, ако погледнем отгоре вдясно на към долу вляво, това, което имаме, е първоначалния бульон,
след време това се сформира в така наречените органични молекули и след време вече допълнително внасяйки тази енергия, т.е. внасяйки енергия, за да можем да намаляме ентропията на такива, на такива молекули. Всъщност, по някое време те сформират такива липидни мембрани и вътре вече могат да се постигнат по оптимални условия за запазване на РНК и така нататък. Тоест, това е много важна стъпка в еволюцията. Ако го нямахме това, еволюцията би станала много по-бавно и би била само малко микроскопични, микроскопични това организми. Това го виждаме и на Земята. В крайна сметка, ако погледнем океаните, колко 80% от живота всъщност е на, така, близо до бреговата ивица, близо до океаните. Именно, защото, и в по-горните слоеве на океаните. Така че плитка вода е... Плитка вода е доста добро условие, тъй като не само, че доставяме енергия на тази, на тия така наречени първични бульони по-лесно, но това, което става е, че при приливи и отливи, ако имаме такива, или при движението на тая вода, или каквато течност там разглеждаме, постоянно донасяме нова органика. И тая нова органика се наслагва върху старата и така имаме в общи линии постоянно резерв от допълнителни части, с които можем да си сгубим клетки. Да. А, добре, търсиме атмосфера, твърда земя, течна вода, зона на Голдилок на Златокоска. Да. И търсиме магнитно поле. Магнитното поле е много голям бонус. Не го търсим. Всъщност, нали, много трудно се наблюдават такива неща от рода на магнитния полета. Не го търсим, но ако го намерим, супер. Ако го намерим, вече тази планета става хиляди пъти по-интересна. Тъй като това, което имаме, и аз имам тук, съм сложила на картинка, това, което имаме като пример е... От дясната страна имаме магнитно поле на Земята, от лявата страна имаме магнитно поле на Марс, което е в общи линии пренебрежимо малко. Това, което става много често в Слънчевата система, в общи линии веднъж на няколко часа, Слънцето бълва заредени частици, така наречения слънчев вятър. Често имаме и доста по енергетични явления от рода на слънчеви изригвания, така наречени изхвърляне на коронална маса и така нататък. Всъщност това донася още повече такива частици към планетите в Слънчевата система, но понеже ние имаме магнитно поле, виждате, че тия някак си така се получава като щит на тия заредени, за тия заредени частици, т.е. нашата атмосфера е доста по-добре запазена, отколкото тази на Марс. Всъщност има няколко хипотези за това как е изчезнала атмосферата на Марс или как е станала толкова тънка, защото се знае, че преди има течност на повърхността, тъй като има речни легла и така нататък. Една от най-сериозните хипотези за изчезване на тази атмосфера, всъщност не е големите вулкани и така нататък, че са, нали, охладили Земята, охладили Марс доста бързо, ами това, че няма магнитно поле, т.е. постоянно облъчване в общи линии издух в атмосферата. И това се наблюдава и в други слънчеви системи също така. На екзопланети често може да се наблюдава така наречен облак около планетата. Т.е. това е издуханата атмосфера. Атмосфера, която си заминава. Да. А какво е Енцелад? Тъй като имаш две хубави картинки. Енцелад е един от спътниците на Сатурн. И всъщност е допълнителна интересна картинка, която разширява хоризонтите на това къде бихме очаквали живот или къде бихме намерили живот. Енцелад е Луна на Сатурн, една от многото, една от 70-80, не знам колко са вече, много, но една от най-големите, мисля, че шестата по големина. Но в общи линии това, което има Енцелад, е дебела ледена покривка. И това, което... на база на числени модели и така нататък и на наблюдения. Това, което ние знаем за Енцелад, е, че под тази ледена обвивка някъде има течност. Дали това е течна вода или някакъв по-солен бульон или нещо такова, ние това не знаем, но ако минем на следващата картинка, това всъщност, което можем да видим е... Да, всъщност това, което виждаме на Енцелад, и това е от мисията Касини Хюйгинс. Нали, това е снимка заснета на южната част на Енцелад. Това, което се вижда, е, че всъщност от ледената обвивка стърчат разни гейзери. Това, което става, е така наречените термални комини, тези неща, които Миро показа в първата част. Някъде в недрата на Енцелад има източник на енергия. Няма да навлизаме там в детайли. Но всъщност това, което става, е, че водата се нагрява, изпарява се и така се получават такива дупки през леда. И тия неща са изхвърлени навън
И всъщност това е една от мисиите, която е предложена за изследване на Слънчевата система. Е всъщност мисия, която би била и отишла в тия така наречените джетстримове, да събере малко частици, за да се види има ли органика, тъй като се очаква да има. Очаква се, може би, че на такова място би могъл да се сформира някакъв примитивен живот също. А това ли е така най-добрия... Така, най-ниско висящата ябълка, така да се каже, що се отнася до нашата Слънчева система. Що се отнася до нашата Слънчева система, да. Mm-hmm. Марс, накак си всички залагат големи надежди на Марс, но... Марс е мъртъв. Да, без дебела атмосфера няма как да се получат нещата там. Mm-hmm. И всъщност един мой колега много добре се беше изразил за това, че ако Марс стане населен, т.е. ако хора отидат на Марс, някак си ще сме достатъчно зависими от технологии да заводим част роботи, тъй като не можеш да съществуваш на повърхността без да имаш скафандър и така нататък. Да, да. Което е интересно. Добре, сега видимо ние не можем да отидем на всичките тези места. Като вид сега можем да скочим до Енцелад. Не знам колко време ще отнеме, между другото, една подобна мисия. 15 години. Няколко месеца отнема. Няколко месеца само? Няколко месеца. А защо ти има до Марс за години? Или, това е съвсем друго нещо. Да, okay. Изпращаш хора, така че трябва да си малко по-внимателен. Иначе се едно возиш чувал картофи. Плюс това, ако изпращаш хора до Марс, трябва да имаш доста по-голяма мисия. Ако изпращаш до външните слоеве на Слънчевата система... Аппарат, да. Да, малки апарати. Сметка, да. Но апарати не можем да изпратим навсякъде. Знаем, разстоянието в Вселената са депресиращо огромни. Астрономически. Да, астрономически, да, буквално. И нали, дори мисълта, че с някои от уредите някой ден може и да видим една разкошна зелена планета, която блика от живот, шанса някога всъщност да се докоснем до нея е абсолютно нищожен. Най-вероятно само ще си я гледаме отдалеч или ще се гледаме взаимно, кой знае. Но нека да поговорим всъщност за това как гледаме натам и да видим какви са инструментите, които в момента използваме или ще използваме в бъдеще. Mm-hmm. Да. Ами за момента имаме доста добър набор от инструменти. Разбира се, винаги искаме по-големи, по-добри и така нататък. Но за момента изследваме специално екзопланети с набор от приземни телескопи. И тук на картинката долу в ляво виждате няколко от тях. И такава цяла гама от телескопи, които са над Земята, т.е. над земната атмосфера. Земната атмосфера, както вече споменахме, не позволява рентгенови лъчи да стигнат до Земята, ултравиолетови лъчи, част от инфрачервените и така нататък. Затова постоянно изпращаме телескопи над Земята, в орбита и така. Това, което правим ние, всъщност това, което използваме, е опитваме се да построим телескопи с големи огледала, както е Джеймс Уеб, сега той е... колко 30 и няколко години след Хъбъл. Хъбълското огледало беше 2 метра и половина, сега Джеймс Уеб, като е 6 и нещо. Нали, винаги се стремим към по-големи огледала, тъй като можем да събираме по светлина по-бързо и можем да правим по качествен анализ на по-слаби звезди, планети и така нататък. И сега тук виждаме доста от тия. Плюс на Джеймс Уеб е и това, което сега, примерно да речем, се очаква, тъй като започна да прави серия първите научни наблюдения преди около месец. Това, което се очаква е да избълва страшно много информация за атмосфери на екзопланети. За една камара други работи, но всъщност това, което на нас не е интересно тази вечер, са точно екзопланетите. Да. И това, което Джеймс Уеб прави е... Той е много чувствителен в тази част на спектралния диапазон, в която всъщност ние разбираме какво има в атмосферите на други планети. Да. Тоест можем да видим има ли вода, има ли кислород, има ли озон и една камара, други такива. Това в разговорите ми с хора, видимо е най-контраинтуитивната идея, нали? Че ние можем с телескоп, който е сравнително близко до Земята, да се вгледаме няколко десетки хиляди светлинни години някъде и да разберем Бога ми има ли там вода, без реално ние да я виждаме с окото си. Въпросният спектрален анализ или процеса на спектрален анализ, понеже сме рационаука на човешки език, можеш ли да го обясниш какво точно се случва? Как така от спектъра светлина ние разбираме от какво е изградена една планета? Има ли там комини, индустриална революция, живот или нещо? Всъщност, може би, като гледам тук, всички са горе-долу достатъчно големи, с изключение на един много мъничък зрител. Да. Може би всички са виждали спектър без да осъзнават. Всъщност, това, което най-често свързваме с спектър, тук или най-лесно обяснимо, е когато вали, има някъде облак, се вижда дъга. Дъгата всъщност е слънчевия спектър, пречупен през капчетите дъжд.
Това, което може човек да забележи, ако си вгледа много по-детайлно, отколкото да види дъга така някъде в далечината, ако се вгледаме много по-детайлно в този спектър, всъщност ще видим тъмни линии. Тия тъмни линии са така наречените пръстови отпечатъци на различни елементи. Всеки елемент в Менделеевата таблица има специфични линии, тъмни линии, които са въобще ни точно като пръстов отпечатък. Не можеш да ги сбъркаш. Всички са различни. Тоест наблюдаваме набор от линии. Те имат определени разстояния помежду си. И предречем дори да наблюдаваш някаква галактика, която е много далече, което на базата на редица физически процеси причинява тая светлина да бъде леко изкривена. Разстоянията между различните тъмни ивици всъщност ни казват кой е този елемент. Да. Или коя тая молекула и така нататък. И това, което правим с тия големи телескопи и прекрасни инструменти, които летят над нас в момента, е, че се вглеждаме в много далечни планети и събираме светлина, съответно, за доста по-дълго време, отколкото тук, тъй като нещата са доста по-слаби. И това всъщност, което ние виждаме, са разни такива. Или това, което очакваме да видим, нали, това са наблюдения на Земята, тъй като сме на Земята. Тия наблюдения са с доста добър така наречения сигнал шум, т.е. не са зашумени данните. Всичките тия чертички, които се виждат, всичките тия нарези по спектъра, всъщност отговарят на различни елементи, на различни молекули и така нататък. Аз съм ги надписал кои са. И това, което всъщност търсим в други планети е... Най-често виждаме въглероден диоксид, точно в тази част на спектъра. Всъщност там е и тази част на спектъра, всъщност и където Джеймс Уеб е много чувствителен. Това, което виждаме, е тази много голяма гърбица там за въглероден диоксид, плюс допълнителните разни други белези на него. Но това, което на нас не е интересно, е тая малка гора около 5000-6000 нанометра, която всъщност е белег на вода. Сега, ако правите наземни астрономически наблюдения като мен, това е супер досадно, тъй като всичките тия неща пречат да видим тия дължини на вълните, които идват от космоса. Тоест, трябва да се опитаме да го изчистим това, но не можем да махнем водата от атмосферата, тъй като, нали... Затова изпращаме телескопи над надземната атмосфера или си създаваме различни модели, с които да изчистим това. Но всъщност това, което търсим като наличие на живот, това, което за момента астрономите са съгласили, че трябва да имаме не само вода, т.е. не само тая гора, там около 6000-7000. Трябва също така да имаме кислород, трябва да имаме озон, който пак е част, нали, пак е кислород, но малко по-различна форма. И едно друго допълнително условие за това да спомогне да определим една планета като потенциално населена, не само обитаема, е наличието също на метан. Т.е. ако имаме въглероден диоксид, кислород, вода, озон и метан, вече можем да правим различни числени модели, да, така нататък, на базата на които да отсъдим. Да. Всъщност следващата графика е много интересна, защото тя показва точно сравнението между три известни нам планети, къде какво липсва, ако може да я покажем направо. Да. Тоест, ето сега може да видите този синия средния спектър, това е спектър на Земята, т.е. това, което видяхме на предната картинка, това, което се вижда тук, е всъщност обърнато. На предната картинка това, което виждаме, е частта от светлина, която преминава през атмосферата, а това, което виждаме, което се отразява, т.е. е точно обърнато. На Марс може да се види, че има само въглероден диоксид. На Венера също има предимно въглероден диоксид. Техните атмосфери са може би 96-7% въглероден диоксид. Няма кислород, няма озон, няма вода. На Марс има малко вода на повърхността, но в атмосферата има пренебрежимо малки количества. Добре, следващия пример, понеже казахме, че не се вглеждаме по принцип в газовите гиганти, но въпреки това тук сме го направили. Защо? Защото Джеймс Уеб наблюдава първо. Значи газовите гиганти се наблюдават много лесно, тъй като ако това ни е централната звезда някъде, газов гигант е много голям, отразява страшно много светлина, т.е. това означава, че е много ярък и събираме информация в него много по-лесно. Mm-hmm. За момента първите данни, които идват от Джеймс Уеб, са точно на газови гиганти, тъй като се наблюдават много по-лесно. И това е така наречен горещ газов гигант, което означава, че е доста близо до планетата. До звездата, което означава, че прави една обиколка, т.е. годината на тая планета би била нещо от сорта на 3-4 земни дни. Т.е. Да. Прави го много достъпен за наблюдение. Но интересното е, че са наблюдавали вода в атмосферата на тази планета.
Сега, много интересно, че спомена, че кислород също е задължително условие. Аз в разни sci-fi новели и прочее това не го намирам като задължително условие, тъй като имаш различни форми на живот. Това са sci-fi. Да, това са sci-fi. Абе, може и да ви изненада. Абе, може и да ни изненада, да. Зимов се оказва прав за някои работи. За доста работи. Интересно е наистина хипотезата на кислорода, тъй като той не е бил в Земята, при еволюцията на живота на Земята, той се е появил чак в последствие. Доколкото знае, нали? Така, той... Зависи какво разбираш под последствие, но последствие от появата на първите живи, от появата на първите клетки, да. В смисъл, той е предпоставка, може би, за развитието на сложни организми, да. Или? А не толкова за наличието на... Не толкова за наличието на живот, тъй като в началото това, което дефинираме като живот и това, което можем да търсим като живот, са някакви много-много прости, много прости организми, които не... фотосинтезират, не отделят кислород. Mm-hmm. Всъщност много интересно е, че кислород е отровен за голяма част от организмите на Земята. И тук имаме една картинка, която съм си играла доста време да понарисувам. Това ти ли го прави? Да. Браво. Това след обед. Но всъщност това, което виждаме тук е историята на Земята в милиони години в миналото. Тоест, ако погледнем тук в началото на тая червена чертичка, това е колко 4, близо 4 милиарда години в миналото. Тоест, когато Земята била много млада, започнала да се охлажда там от началните, нали, в най-началните стадии на развитие на Слънчевата система, всъщност е била топка лава. Започва да се охлажда, полека-лека, започваме да сформираме първите океани, тъй като достигаме температури, които са достатъчно ниски да имаме вода, която не е изпарена, а течна. И появата на първи живот е горе-долу 3,8 нещо такова милиарда години в миналото. И те са били съответно най-прости клетки. Тоест, нали, така започва живота от така наречения първичен бульон, от органичните молекули. И това, което правиме, успява да се изгради липидна мембрана, която виждаме и в лабораторни условия. Не е супер трудно. Нали, това се получава горе-долу лесно. По-трудното е това, което става вътре в това балонче. Това балонче вече е предпазено до някаква степен от по-катастрофални лъчи, които идват от външната среда, нали, както Миро ни разказва преди малко. И това, което започваме да правим, е вече да еволюираме този живот, който се сформира вътре. След около милиард години се появява първите фотосинтезиращи бактерии, там горе зелените на картинката. И всъщност това, което започваме да наблюдаваме след това, и тия неща всъщност са наблюдавани на базата на, нали, тая графика е получена на базата на изследвания на земни скали. Най-старите земни скали са около 3, няколко милиарда години, т.е. там някъде падат в появата на първи живот малко след това. Но за съжаление скалите на Земята се разрушават често. Нали? Има така наречения скален процес. Както е процеса на кръговрата на водата и така нататък. Много трудно се намират стари скали, но има разни примери. И това, което ние всъщност виждаме, наблюдаваме, че около 2,5 милиарда години в миналото се появяват първите фотосинтезиращи бактерии, защото кислорода в тия скали започва да нараства. Той започва да се появява и тогава да нараства. И вече малко след това имаме запазени фосилни данни на първи еукариоти, първи многоклетъчни и така нататък. И вече по-интересните неща се случват в последните 1 милиард години. Започваме да се появяват първите подобия на рибки, излизат на сушата и там вече става страшна работа. Но това, което всъщност е много интересно, е, че виждате този пик на кислорода там. Това е в доста големи граници. Тоест, поне 25% кислорода в земната атмосфера. И това, което е случило, това, което се е случило, е, че като сме достигнали такова високо ниво на кислород в атмосферата, доста голяма част от 96-7% от организмите, които са били живи на Земята, са измрели. Тоест, това е било едно от много добре записаните масови изчезвания на организми. Това е, всъщност се дължи на факта, че кислород е отровен за доста голяма част от тях. Това, което става, е, че нивото на кислород е паднало доста по-ниско, но докато било толкова високо, са се появили първите големи летящи насекоми и всъщност за тия неща имаме доста фосили. И причината да имаме такива големи летящи и да ги нямаме сега е, че всъщност сме имали точно толкова много кислород. Колкото повече кислород има, толкова по-голямо можеш да
по-голяма буболечка може да се зададеш. Значи малко по-малко кислород. Малко по-малко кислород не е зле. Да. Всъщност на нас сега ни е точно най-добре кислорода. И всъщност това, което виждаме след този период на масово изчезване на организми, е, че започват да се появяват, тъй като имаме насекоми, започват да се появяват първите цъфтящи растения. Тоест те започват да зависят на това насекомите да разнасят полен насам натам. И вече сме се появили и ние, то това не е толкова интересно. Но достигаме, нали, до сегашните нива на кислород в атмосферата. Всъщност това, което е най-интересната част, е създаването на първия живот и на първите фотосинтезиращи бактерии. Тоест ние можем да проследим в историята на Земята на базата на косвени изследвания това, че кислорода на Земята идва от живот. Затова доста често се казва, че кислород в наличието на екзопланетна атмосфера е много голям белег за живот, но има и разни гранични крайни условия, в които може да има кислород в атмосферата на екзопланета и да няма живот. Но това са вече много сериозни крайности, които не бихме разгледали като вариант по-скоро. На мен все още идеята за това, че същото е кръговрат на скалите визирани това. Ама не, всъщност това се вижда и на Земята. Това, да. Нали, скалите минават през такъв процес, подпъхват се една под друга, получават се континенти, планини и така нататък. Да, нали? Да, тия, които минават отдолу, всъщност влизат пак в мантията, разтапят се и така нататък. Естествено, човек някак си го знае интелектуално, но когато бъде казано по този начин, нали, е малко странно. Ами, чудесно, предполагам, че има немалко въпроси, които са възникнали в умовете на хората. Предавам ти да продължим в дискусията. Аплодисменти за Янина Металева. Добре, приятели, преди да продължим с дискусията, искам да ви разкажа за две наши събития, които предстоят. Следващото ни събитие е в Лятно кино Орфей в Пловдив. За втори път ще отидем на гости в този разкошен град. Ще си говорим за паметта с един разкошен български невроучен Били Пешев. Ако имате приятели в Пловдив, може да им разкажете за това събитие. Отново отваряме врати в 7 часа. Ще говорим за това как се формира паметта, каква е ролята и в нашето мислене, за биологичните основи, за малко за философия на паметта включително, така че обещава да е изключително интересно. Отново разкажете на ваши приятели в Пловдив. Следващото ни събитие, също предполагам, ще е интересно за немалка част от вас, само че така трябва да му обърнете малко внимание, ще говорим за животинско съвокупление, има деца. Тая визия стоя, може би, неудобно дълго тук, но това е в това... Обърнете внимание на котката, аз не я бях забелязал дълго време. Това е второто издание на темата за животинското... За животинския секс, а е по-либерални да сме. В крайна сметка, просто ще трябва да проведете един допълнителен разговор с децата си. Толкова е просто. Както се казва, моята философия с моите деца е право куме в очи. Всичко се разказва. Чуваме ли се? Чуваме се, да. Добре, да, това се случва отново в Кинокабана, отново сме на открита сцена. Ще си ги говорим за биологията на животинския секс и за така много интересните му проявления в животинския свят. Обещава да е смешно и по някой път доста притеснително и тревожно. Природата и еволюцията правят ужасяващи неща понякога. Така че очакваме ви в Кинокабана отново в 7 часа. Купете си билети от сега, тъй като събитието предстои много бързо свършат. Да, това са двете събития. Сега продължаваме с нашия дискусионен панел. Заповядайте, Янина. Заповядайте тук на сцената. Сега, разбира се, аз си бях подготвил няколко предварителни въпроса, но съдейки по огромното количество въпроси, които имаме, по-скоро ще се фокусираме върху въпросите на публиката. Като в началото ми се иска да започна, той до голяма степен има няколко въпроса по тая тема и аз много исках да го задам този въпрос. Стъпвайки отново на sci-fi, нали, на тези хора, които си позволяват да спекулират, а и не само всъщност, нали, много учени също са спекулирали по темата, че живот е възможен не само на базата на ДНК, на РНК, на всичките органични молекули, за които ние говорим, но и на по... Но и на други видове материя. Като най-правдоподобната такава се счита силиция. Какво може да ни кажете по тая тема и възможен ли е живот на силиция в основа, а не на въглеродна, каквато сме ние? Ако искате и двамата. Нека, да. Заповядай, да. Силиция е теоретично възможен, защото свойствата на силиция са близки до тези на въглерода. Но това, което ограничава евентуалния силиций в живота, е, че силициевите съединения не могат да образуват разклонени вериги,
което ограничава страшно много информацията, която една молекула може да носи. Така че твърде спекулативно е това. Освен това, силиция между другото много тежък, като много по-тежък от въглерода и в, предполагам, че в на определени планети гравитацията може просто да смачка такива форми. Но, но това не е всъщност най-голямото ограничение. Проблемът е, че силициевите съединения могат да образуват много по-малко разнообразни молекули в сравнение с въглерода. Теоретично е възможно да възникне нещо странно, но то няма да е много устойчиво, в никакъв случай няма да е сложно. Така изглежда, да. Да, но пък би пасвало на тая първоначална дефиниция за живот по някакъв начин, може би. Да. Да, значи спекулативно, но не е невъзможно. Ти? Какво е твоето мнение? Аз съм, може би, малко по-скептично от Миро, тъй като ако погледне човек, една от най-сложните въглеродни молекули е доста голяма, доста разклонена, със страшно много потенциал за информация. Може да я нагъваш, може да я мачкаш, да правиш каквото искаш. По-лесно би се, по-лесно бихме направили нещо подобно на РНК с по-лек атом, който има възможността да прави по-дълги вериги. С силиции. Там има го и проблема с това, че ако имаме повече ултравиолетови лъчи и така нататък, по-често биха се разпадали тия неща до по-основните си, до по-малките градивни блокчета си едно. Докато с въглерода трябва малко по... Да, тъй като... С въглерода малко по-лесно се формират нещата в общи линии, да се каже. Силиция е най-често споменаваната алтернатива. Съществува ли трета, за която ние не знаем, а за която вие да сте чували, като правдоподобна? Или по-скоро не. Общо взето въглерод и силиций. Това са двете потенциални възможности. Другите в тая група, които имат възможността да се свързват с четири други атома, всъщност биха били много тежки. Тоест, да. Това, което ми разпомена, гравитацията вече убива всичко там. Всички възможности. Да, просто законите на физиката не го допускат. Да. Това е. Добре, сега видимо е доста сложно да се изучава и особено да се мисли за хипотези като това как е възникнал живота. Видяхме този първоначален експеримент с едни колби. Доволно сложен процеса и колкото и да е рафиниран, вероятно никога не можем да го усъвършенстваме до тая степен, до която искаме. Но пък виждаме, че в момента така се впряга изкуственият интелект, мощни, свръхмощни компютри. Възможно ли е на базата на компютърна симулация да се прави експеримент за това как биха възникнали различни форми на живот и при какви условия? Вместо да си играеме с колби вече. Експериментът на Стенли Милър е... той е правен инсилико модел на подобни всъщност експерименти. Какво означава инсилико модел за децата в публика? Компютърен модел. Компютърен модел е правен въз основа на това, какво знаем за начина, по който протичат химичните реакции при такъв набор от изходни вещества. И това също може да се моделира, нали, да се добавят или изваждат някакви компоненти. И тези модели са проверявани чрез реакции, които ние добре знаем емпирично, какво излиза от тях. И изглежда, че са сравнително точни. И моделите всъщност се оказва, компютърните модели показват, че е изключително важно в този тип експерименти да имаш искрите, които бяха там в една такова. Защото имаш нужда от източник на енергия за някои по-специфични химични реакции. И също така е много важно от какъв материал е колбата. Защото голяма част от минералите, които има в скалите, могат да действат като катализатори на химични реакции, докато ако имаш пълна инертност на контейнера, всъщност дори моделите ти казват, че ще имаш много по-малко разнообразие от органика, която ще излезе от тая реакция. Да, значи все пак го използвате като спомагателно средство, а не като основния начин, по който се експериментира. А като говорим всъщност за компютърна мощ, какво количество данни всъщност се получават, ако можеш в нещо разбираемо за нас, терабайти, гигабайти. Зависи с какъв телескоп се наблюдава. Примерно, да речем един Джеймс Уеб в момента. Джеймс Уеб в момента не са кой знае колко големи данните, т.е. Биха били гигабайти на секунда и така нататък. Но ако примерно да речем правим наблюдение с радиотелескопи, това са вече за една нощ няколко терабайта
зависи от наблюденията, но примерно да речем може да стигне до доста 30-40 терабайта на вечер наблюдение. И съответно вие ги изпринтвате тия неща и почвате с едно моливче. Нали, предполагам работите с автоматични системи, които правят. Да, с автоматични системи има така наречени системи за преобработка на данните, т.е. преди данните да бъдат записани, правим така първоначална калибрация и така нататък, за да намалим обема на тия данни. Значително. Окей. Така синтезирате цялата информация на базата на този обем данни, решавате, че ето на тази екзопланета, наречена Еди, как си потенциално съществува живот. Не просто потенциално, ама вие го засичате. Така, всичките му атрибути са там, отдалеч. Как изучаваме вече самата форма на живот и възможно ли е това да се случи по някакъв начин от разстояние? Това е въпрос за бъдещето. От разстояние не знам... Интересното нещо, особено за астрономията, е, че с развитието на технологиите, т.е. с наличието на по-нови телескопи и така нататък, докато достигнем следващото стъпало, т.е. все едно между Хъбъл и Джеймс Уеб, докато достигнем следващото стъпало, вече почваме да придобиваме доста по-добра идея. Какво се случва, какво наблюдаваме, какво виждаме, как интерпретираме тия данни. Така че трябва това време не само за технологичен прогрес, ами и за мисловен. И за мисловен, да. Значи ли това, че ние винаги общо взето ще наблюдаваме продуктите на този живот, а може би никога самия живот? Смисъл... Докато не измислим нови начини за пътуване, да, ще наблюдаваме продуктите на даден живот. Да, правили сме много такива и събития за алтернативни двигатели, за това какво предстои. Нещата не изглеждат обнадеждаващи в рамките за сега, на нашия живот поне. Докато така, някой че... не измисли нещо хитро и тогава вече нещата стават много... Някой трябва да щупи парадигмата и физиката. Да, и в общини това става доста често. Намираш нещо, хитро решение на даден проблем и след това следва много сериозен бум, технологичен прогрес и така нататък, което следва. И ако се върнем на... дефиницията за живот, че животът е някаква система с ниска ентропия, ако имаше начин да наблюдаваме, да измерим ентропията някъде, където гледаме, и ако видим ентропиен диференциал, така се казва, ако имаш някаква система с ниска ентропия, която е заобиколена с по-висока ентропия, това би бил универсален начин да търсиш форми на живот, които дори няма нужда да са въглеродни. Ако можеш по някакъв начин, не знам това дали е възможно и дали теоретично е приложимо, но идеята е, че ако можеш да видиш, да измериш ентропията някъде и видиш, че има ниска ентропия, заобиколена от висока ентропия, това би било универсален сигнал за някаква форма на живот. Да, да гледаме, като се вглеждаме да видим дали се разхвърлят едни стаи, дали те после се... Айде, почнахте пак, нали? Да, ще ни разсейват периодично с тия неща. Сме хруковци. Добре, един малко по-генерален въпрос, който по-скоро е насочен към теб, вероятно, тъй като по-после доближава до твоята област. Така, в историята на еволюцията има няколко интерпретации, нали, така наречения така, punctuated equilibrium, нали, или това са различните периоди, в които еволюцията се ускорява по някакъв начин, или тя върви, така се каже, не по синусоида, така праволинейно нагоре, от по-простите към по-сложните видове. Всъщност, има ли различни скорости на еволюцията? Това е генералният въпрос. Има зависимост от това какво, кой е носителят на информация. Както казахме по-рано, в началото РНК, вероятно в началото е била само РНК, тя е много по-химически нестабилна от ДНК, т.е. тя е еволюирала много по-бързо. Между другото, това го виждаме и с... В съвремието с РНК вирусите, сега имахме доста сблъсъци такива. Не знам за какво говориш. Не знаеш. Еволюцията на РНК вирусите е много по-бърза, отколкото на ДНК вирусите, например. Защото РНК, бидейки по-нестабилна, се чупи по-често и по-бързо се адаптира. Това ли е... Първо, защото апаратът за синтез на РНК е неточен, в сравнение с този за ДНК, понеже ДНК е изключително важна да е колко може по-точно да се копира. А РНК-то, понеже живее кратко, не е толкова важно. Но принципно, дори да изключим съвременните примери, РНК е химически по-нестабилна и тя еволюира по-бързо.
Освен това, сега системите за репликация на ДНК с еволюцията са се развили така, че да я копират доста по-точно. Но, зависимост от това какъв е източник, какъв е носителят на информация, от това може да определи скоростта на еволюцията. По-бърза или по-бавна? Да. Коментар, че наскоро са казали, че са намерили микроорганизми на планетата Марс. Човек е анонимен. Къде го прочетахте това? Няма микроорганизми на Марс, нали така? Ами... Сега, много интересно с Марс е... Много интересно нещо с Марс е, че до тази планета са били изпращани доста мисии. Mm-hmm. Доста малки роботчета и така нататък. Mm-hmm. Всъщност е единствената планета, населена изцяло от роботи, което е супер яко. Но това, което... доста голям недостатък на това, че изпращаме роботи и мисии и така нататък постоянно до Марс, е, че в миналото тия мисии са били стерилизирани по начин, значи видяхте доста различни екстремофили в презентацията на Миро. Това, което е ставало преди с мисиите, примерно речем викингските мисии и така нататък до Марс 70-80 години, нагрявани са до 150 градуса и повече. Което в днешно време няма как да стане, тъй като това ще разруши CCD детектори, камери и така нататък, които са важни за тия мисии. Тоест, Начинът по който стерилизираме мисии да отидат на Марс е доста по-несъвършен от сравнено с 30-40 години в миналото, заради този технологичен прогрес. Тоест, за да не разрушим апаратите, които отиват, не можем да ги нагреем до 150 градуса, което често може би значи, че ние си носим разни микроби, бацили и така нататък с нас. И след 5-10-100 години някой ще ги преоткрие като живот на Марс. Което всъщност наистина тогава е живот на Марс, но не задължително живот, който се е създал на Марс, еволюира на Марс и така нататък. Да, просто сме си го донесли от вкъщи. Такова си мислят доста неприятно, но това ще се случва доста по-често. Mm-hmm. Нали? Опитваме се да по всякакъв начин да предпазим други планети, за да не ги замърсяваме с живот от Земята, но се оказва доста непосилна задача май. Освен това... зависимост от това дали апаратът трябва да кацне на Марс или примерно да орбитира, изискванията за стерилизация, разбира се, са различни. Mm-hmm. Имаше преди, не си спомням вече колко години, един Марс орбитър, който той не е стерилизиран добре, защото не трябва да стига до планета, обаче се разбил, нали, на повърхността. Така че кой знае какво сме принесли тогава. Мечки! Отия малките. Чакайте, вие малко ме да изненадвате. Да. Най-добрият начин, който знаем да стерилизираме, е с висока температура. Температура, радиация. 99.9% от бактерии. Няма ли химическо решение на въпроса? Не, 0.01 седат там. Да, ясно. Да. Вау. Ами нямаме, защото също и... Не можем да убием живота, освен с висока температура. Това ли ми казвате? Това, което се прави превантивно в построяването на съвременните апарати, че те поначало се строят в чисти стаи. Mm-hmm. Всички компоненти би трябвало да са колкото може по-стерилни, но не съм сигурен колко може да гарантираме пълна стерилност. Имайки предвид, че човеци са намесени в... Да. Човеците, бидейки несъвършени, сами по себе си. Да. Случва се, някой да кихне, да знам нещо. Или сме... Нали, това в рамките на шегата. Но разбира се, така, чистите стаи са изключително висок стандарт на това да се опази всичко да бъде незамърсено от биология. Те са почти с скафандри работят. Да, в общи линии, дори очите са покрити, тъй като нали, сега все пак разни неща. Да. Всичко. Да. Добре, това е много сериозен проблем, защото в крайна сметка, нали, както казахме, че очакванията за живот на други планети са по-скоро, че те биха приличали малко или много на нещата, които откриваме тук на Земята. В този смисъл ще е малко трудно да различим дали тази планета, на която сме каснали или сме изпратили апарати, нещо, което сме намерили е ендемичен за тая планета вид, или не е. Нали, така, смисъл, може да си пренесеме и непозната за нас бактерия от Земята и да я намериме там и да кажем ха, нали, и цялата религия, човешка история и всичко отива по дяволите, пък всъщност ние сме си го носили. Или тя може да се промени, докато я детектираме обратно. Да се промени? Еми, да. Ако заразим, примерно, Марс с микроорганизми и те там заживеят, променят се в съответствие със средата и ние ги открием примерно след 100 години.
те ще са по-различни от това, да, което е. Няма да са земен тип. Найс. Кой знае какво ще се появи, да. Добре, ами, Миро, ще те поставя много лесен въпрос за теб, тъй като в началото дефинирахме живота възможно най-добре, нали, така, както науката може да го направи възможно най-добре. Дам ти 30 секунди да дадеш научна дефиниция на смъртта. Термодинамично смърт означава термодинамично равновесие. Тоест, когато нямаме поток на енергия през системата, системата е в пълен хаос, това означава смърт. Говорихме по-рано за това, че живите организми са подредени. В момента, в който разрушиш това подреждане, т.е. подредени означава също така, че са в постоянно неравновесие, т.е. непрекъснато трябва да минава енергия през тях, за да ги поддържа. Когато това неравновесие се уравновеси, това е физичната дефиниция за смърт. Тогава вече няма... Смъртта е когато Вселената намира баланс. Това ли ми, да, това ли ми казваш? Да. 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 Няма да медитираме, да. Или по-внимателно. Да. Добре, тъй като сме стъпили сега на тая тема пак за дефиницията на живота, един допълваш въпрос към тебе. Ако имаме предпоставките еволюция и репликация, и това нещо го виждаме като две неща, като два признака на една компютърна програма, можем ли да кажем, че тя е живот? Ако нещо се репликира и се променя на базата на средата си, това достатъчно условие ли, за да го наречем живо? Несъзнателно, не е, ако не говорим AI, живо. Това не включва няколко от критериите, които споменахме. То консумира енергия. То консумира енергия, да, но трябва да поддържа хомеостаза, да може да се променя, да променя химична енергия. Да. Да, се, да променя химична енергия. Тоест да използва химични реакции, за да, които, чиято енергия да трансформира, това също е. Добре, значи то няма да е живот в, по смисъла, в биологичния смисъл на думата, да, но бихме могли да си направим друга дефиниция за това бихме и да го наречем могли, да, живо, ако решим. Да. Да. Аз не знам дали се смеете на нещо, което аз съм казал, или той. Е... Значи, така като не виждам екрана, е потрясаващо. Добре. Има ли нещо специално на звездите, които са подобни на Слънцето, че само те могат да поддържат планетарни системи с живот? Защото имаме различни типове звезди. Имаме различни типове звезди, да. Значи имаме много големи звезди, които в общи линии звездите са малко като хората, колкото е груб да е примера. Колкото са по-големи, толкова по-бързо умират. Което, нали, не е. Нали, ако се абстрахираме от ужасната... нали, ако имаме много големи звезди, тия звезди се раждат, съществуват и умират за нещо от сорта на няколко милиона години. Звездите от слънчев тип са доста побавни. Тоест, примерно да речем Слънцето, еволюцията на Слънцето. Съжалявам. Най-лесно се запомня. Звезди от слънчев тип. Примерно да речем, ако вземем нашето Слънце като пример, съществува на така наречената главна последователност, т.е. е в горе-долу баланс, в рамките на около 10 милиарда години. Т.е. това е достатъчно бавен процес за еволюцията да се сформира на някоя планета в близката околност. Т.е. затова разглеждаме планети от слънчев тип и по-малки, тъй като те еволюират доста по-бавно и са на така наречената главна последователност, което означава, че в най-груба дефиниция, че възнетрата си използват водород, който се превръща в хели. Нали, това прави звездата горе-долу стабилна, излъчва горе-долу едно и също един и същи поток енергия в рамките на милиарди години. Нашето Слънце в общини на средата на живота си, горе-долу около 5 милиарда години има останали. Термоядрено гориво в недрата. По-малки звезди от рода на Каджуджета, Мджуджета, така нататък. Има доста по-голям живот. Но проблема с тях, и ако може да пуснете моя първи слайд, този с обитаемата зона, проблема с по-малките и по-хладните звезди е, да, те имат доста по-дълъг живот, т.е. потенциално живот, който се формира на повърхността на планета около тях, би
имал доста по-голям, доста по-дълго време да еволюира. Проблемът е, че те са много по-близо до звездите си. Тоест, за да се намират в обитаемата зона, виждате тук тия най-червените. Тоест, обитаемата зона вече се събира много по-близо и това е логаритмична скала. Тоест, ако имаме там, където е Земята, на половината на това е 10 пъти по-близо до звездата, не 2 пъти по-близо. Тоест, вече тия тук от рода на Проксима Центавър Б, тая планетка, която е най-малката долу там, това е доста по-близо до централната звезда и тия звезди са доста по-активни от Слънцето. Тоест, често се чува тук, че по новините, че има слънчево изригване и така нататък, геомагнитни бури и всичките тия неща. Вижте колко далеч е Земята от Слънцето, вижте колко са близко тия планети или обитаемата зона до червените звезди. Тия всичките изригвания там са доста по-мощни и доста по-чести. Примерно Слънцето, по-сериозно изригване, да кажем, би се случило веднъж на 20, 30, 40, 50 дни и така нататък. На тия звезди се случва веднъж на час, два и така нататък. Тоест, постоянно облъчваме ултравиолет, рентген и така нататък на тия планети. Постоянно вали радиация на тях. Така че вече да се търси живот около тях, според мен е малко спекулативно. Затова, примерно да речем, бихме се спрели на звезди от слънчев тип и малко по-хладни, така наречените каджуджета, които са тия оранжевите под Слънцето. Другите вече са доста по-близо. Там живот би могъл да съществува, ако имаме много силно магнитно поле на екзопланетата, но такива вече не са наблюдавани все още. Що се отнася до происхода на живота на нашата планета? Видяхме, че той може да възникне спонтанно в първичния бульон, но пък сега говорейки си за това как ние сме потенциално може да пренесем разни неща на други планети, както откриваме и в метеорити, най-различен вид органична материя и аминокиселини и прочее. Възражда ли се тук теорията за панспермията, че живота на Земята всъщност идва някъде отвън, а не се е зародил тук? В смисъл... Тази теория си е... Вече си в научния мейнстрим. Не можем да я отречем, не можем и да я потвърдим със сигурност, но е възможно. Извинявай, защо всеки път прекъсвате човек? Добре, това е смешно, да. Okay. Yeah. Само, че, само че виж колко сме устарели. Използваме мемето от преди 10 години, хора. Те са най-яки. Да, ма, са преди 10 години. Извинявай, били започнал, да, от начало. Така. Възможно е. Възможно е. Както видяхме, имаме дори на Земята организми, които могат да преживеят пътуване през космоса. И може и такива да сме получили някога. Да. Но те пак трябва някъде да възникнат, нали? Да. В смисъл, това не променя принципа същия, на базата, да, на който възниква живота. Просто да. Е на друго място. Да. Особено в началото на когато Слънчевата система е била по-млада, знаем, че е имало страшно много сблъсъци на космически тела и са хвърчали много повече метеорити, астероиди, се блъскали. Знаем, че има нали, скали от Марс, паднали, да. Стигнали до Земята. Да. То човекът почне да разсъждава така, то си звучи да. Силно правдоподобно всъщност. Да. Това точно. Да, но също така, също така. Как да кажа, не е фрапиращо, като се има предвид, че органиката е насякъде в космоса. Да, просто трябва да си разширим малко представата за това, което наричаме наш дом в крайна сметка. Нали? И... Няма нужда да се капсулираме тук. Ами... Да. И в крайна сметка, за да направиш нещо от тая органика, трябва да създадеш подходящи условия. Това е станало тук. Да. Иначе нямаше да си говорим сега. Да. Добре, сега като си говорим за нашия дом и за това, че май съвсем скоро ще ни се наложи да си търсим нов, защото това го прецакваме лека по лека. Малко песимистична нотка. Вглеждаме се също в други планети, като всъщност съвсем наскоро, относително казвам, от няколко десетилетия неизвестно, че така наречените свърхземи са всъщност най-изобилните планети в галактиката. Първо да дефинираме, що е то свърхземя. Второ, там ли всъщност гледаме? Всъщност свърхземите, това са си екзопланетите, нали? Това са екзопланети, това са вид част, да. Малка част от екзопланети. Всъщност най-обилно намерените за сега са горещите юпитеровци, тъй като са най-лесни за наблюдения. Ага. Най-обилните подходящи за живота, така наречените свърхземи. И това са всъщност планети, които са от земен тип, т.е. твърда повърхност на базата на това, което обсъждахме преди, че може да се изчисли плътността. Плътността е от земен тип, т.е. по-висока от тази на водата. Плътността на Земята е около 5,5 грама на кубичен сантиметр.
На Сатурн, примерно, е 0,7. Тоест, ако сложите Сатурн в един голям океан, ще плува, нали? Плава. Да. Плава. Но всъщност това, което ние търсим, е скалисти планети, т.е. по-плътни. 2,5, 3,5, 5,5, така нататък, грама на кубичен сантиметр, което е лесно да се изчисли. И така наречените свръхземи са всъщност планети, които са доста по-големи. Примерно 5-10 пъти масата на Земята. 5-10 пъти. Да, просто по-големи са, физически е по-лесно ние да ги наблюдаваме, затова са повече за момента. Не бих казала, че са най-обилни в галактиката, просто за момента ние виждаме много от тях, които са подходящи. Нали, най-често виждаме горещи юпитеровци, тъй като са най-близо до централната звезда и най-големи, т.е. отразяват страшно много светлина. Да, но това не означава, че... Това не означава, че са най-много. Да, но казваш 10 пъти масата на Земята, това, примерно. Това пък драстично променя някои други параметри, като гравитацията, като гравитацията, да, което пък намалява или увеличава така вероятността да възникне живот, или той просто би бил различен? Би бил различен. Не знам, може и да не е различен, знае ли човек? И интересно е, че примерно да речем, ако погледнете от еволюционна гледна точка, ако човек се зачете в литература от преди 100 години и така нататък. Има доста книги, които започват да разглеждат, що е то еволюция, що е то ДНК и така нататък. И има една интересна книга, която разказва как живота на Земята приоткрива едни и същи решения. Тоест, ако имаме организъм, който е близо до повърхността на океан, да речем, или нещо такова, често еволюцията приоткрива очите, тъй като това е рецептор, който, да, нали, е важно сетиво. И така тия всичките неща биват приоткрити, крака, ръце, така нататък. Неща, с които да се придвижваме и еволюират да използваме. Да, т.е. това еволюира на различни, в абсолютно абстрахирани една от друга системи. Тия решения са приоткрити постоянно, тъй като работят. Да. Работите са елегантни и прости решения на дадени проблеми, така че не би било невероятно, че ако открием интелигентна или малко по-сложна форма на живот, би била подобна на нас, ако условията на тая планета са подобни на нашите. Да. А за момента ние се фокусираме на такива. Тъй като това е най-подобният за нас живот. Да. Това е, не можем да избегнем факта, че имаме този байс от Земята. Не можем да избегнем факта, че всичко, което търсим, търсим подобно на нас. Да. Интересно е, като кажеш, не можем да го избегнем. Не можем да го избегнем. Този байас. Опитай се да си представиш нещо на силици във форма вместо на въглеродна, което живее около Емджуджена, скалиста планета е без атмосферна. Ето веднага подават. Нали? Човек не може да си ги представим тия неща, тъй като нямаме тая гледна точка. Ако да речем, намерим след 5-10-100 години, намерим планета, която има живот различен от нашия, тогава вече много по-лесно човек би си представил нещо друго, тъй като вече ще имаме нагледен материал. Докато сега... Но все пак казваш, то със сигурност биха били различни, но пък основата, които са, да му се нави, законите на физиката, както ти каза, навсякъде има светлина, има радиация, има вода. Тук един наш гост го е нарекал воден шовинизъм, между другото. Не е задължително да е вода, между другото. Да, не е задължително да е вода. А какво друго може да е всъщност? Течен метан, течно... Каквото и да е. Течно нещо. Течността е катализатор на процесия, не е H2O задължително. Не е задължително. H2O е супер, защото доста добре се справя с много процеси. Да. Но... Значи, ако средата е метан, мога да си представя, че, нали, знаем, клетъчните мембрани в средата си са, да го кажем, мазни, хидрофобни. Ага. И това отделя вътрешността на клетката от външността, от външната среда. Ако средата е органичен разтворител като метана, мембраните може да са наобратно. Тоест, хидрофилната част да е изолиращата, да изолира вътрешността от външността. И тогава съответно и структурните молекули трябва да са подходяща полярност. Нали? Да. Кой ти каза, че не може да си го представя? Виждаш как си го представих. Трябва да работите заедно просто. Трябва да. Моя впистия сило си сега. Да. Фантазия, разбира се, но... Принципно. Не, да, защото аз пак се връщам на въпросните sci-fi автори, където срещаш какви ли не безумни неща, точно защото хващаш няколко основни параметра и просто можеш да си играеш с тях. Нали, да включиш компютърна симулация, ако стеш да виж какво може да произведе. Добре, така, базиран силиций. Тук продължаваме с силиция. Има ли, ако е различна гравитацията, силиция става ли по-правдоподобен?
пак имаме проблем с информацията, която може да носи. Да, пак е недостатъчно. Не е достатъчно сложно. А ние знаем, че дори най-простите организми са изненадващо сложни често да. Пъти. Някои черви имат повече код от нас. Се изразих като пълен дилетант, нали така? Да, в смисъл, да. Повече хромозоми, може би да кажем. Да. Интересен въпрос. Има ли смисъл да търсим извънземен животни или може да се справим с епидемии от вируси, с които съществуваме? Ми хубаво е да си ги оставим тук, да не ги разнасяме. Да, най-добре, да не създаваме проблеми други. Как ще се справим с извънземни такива? Бога ми, кой знае. Смисъл най-вероятно няма. Най-вероятно няма да се справим. Няма извънземни или няма да се справим? Просто няма да се справим. Да. Еми ти виждаш как ги минаваме тестовете с тройка напоследък. Добре, да видим сега. Не е ли търсенето на живот, търсене на игла в купа сено? Как биха видяли едни извънземни, ако гледат към Земята от няколко стотин светлинни години разстояние? Това е интересно, между другото. Ако си представим една друга планета, няколко стотин светлинни години, какво виждат те сега? Нищо. Нищо? Да. Това е всъщност нещо, което е направено с викингските мисии до Марс, които пак споменавам, защото са и супер. Ако на някой му е интересно за така наречените астробиологични експерименти на Марс, всъщност това са най-интересните експерименти. Не сегашните, дето са Ingenuity, не знам си кои си последните ровери. Всъщност тия, които са били 70-те, те са били горе-долу един кубичен метър са били пробите. Имат страшно в общи линии. Всяко болче там е сложено за някакъв експеримент. Не са така наслагани нещата. Но в общи линии това, което те са направили, като са прилетали около Земята за така наречените гравитационни асистове, да ходят на към Марс, са обърнали всички апарати на към Земята. Нали, гледано доста близо, не може, камерите не могат да се засекат живот на Земята. В общи линии не можем да видим структури, нали, всеки казва, можем да видим Великата китайска стена от космоса. Не можем. В рамките на това, ако имаме, ако да речем сме далечна цивилизация, гледайки накъм Земята, не мога да си представя разделителна способност, която би засекла структури на Земята, които са, както Миро вече ни е споменал няколко пъти, сподредени, т.е. с по-ниска ентропия от горите и така нататък, близката околност. Поглеждайки от спектрална гледна точка, ако сме доста по-далече от Земята, вече всичките тези сигнали на вода, кислород, озон, така нататък, стават доста по-слаби. Т.е. трудно се засичат и те. Има така наречените експерименти за наблюдаване на отразена светлина от Луната. Тоест, да речем, ако наблюдаваме Луната, когато е тънък сърп, се вижда тъмната страна на Луната. Ако направим изследвания на тъмната страна, която всъщност все пак отразява малко светлина, нали, светлина от Слънцето идва на Земята, отразява се от Луната и ние я виждаме. Тъй като нали, физика в общи линии. Но това, което можем да направим, е можем да наблюдаваме тъмната част на Луната. И това е по някакъв начин проба за земен спектър. Нали, един начин, по който можем да вземем земен спектър, без да изтърваме нещо и да гледаме накъм нас. Трудно се засичат тия неща. Въпреки, че се засичат разлики, примерно да речем, когато Земята е обърната с Тихия океан накъм Луната и тогава гледаме тъмната страна на Луната, и Земята обърната с въобще ни всички континенти, тъй като, нали, не знам, ако погледнете на глобус, страната от към средата на Тихия океан е въобще ни само синьо, няма нищо там, няма континенти. Ако погледнем от страната с континентите, вече тогава вече може да се засекат различни неща в спектралните изследвания на Луната, които отразяват тази част на Земята, но са пак доста слаби. Тоест, ако си помислим, че извънземни биха гледали някъде доста далече, много трудно биха засекли това. Това звучи в известна степен успокояващо. Да, малко тъжно, но да, успокояващо. Че не ни виждат. Да, да, но това ако приемем, така, ако подходим с презумцията, че те са на същото ниво на технологично развитие. Тук отново проявява шовинизъм, между другото, нали? Не воден, на този път, нали? Технологичен. Да, технологичен. Иначе да, тук е интересното. То това е по-скоро явно някакъв тип мисловен експеримент, тъй като няма как да се случи технологично. Нали? Идеята това, че гледаме всъщност в миналото, колкото по-далече виждаме. Да, отколкото по-далече гледаш, толкова по-далече в миналото виждаш. Тоест, ако си някъде на 65 милиона светлини години, ако погледнеш към Земята и можеш да имаш достатъчно висока разделителна способност, виждаш динозаври. Да, вижда динозаврите, да. Фантастично, добре. Ами, има един последен въпрос. Не знам от кого е зададен, но колко големи са били най-големите насекоми. Отговорът е толкова.
Метър и нещо май. Метър и нещо. Да, наистина, смисъл, да, доста, да, доста големи. Чудовищни. Супер! Благодаря ви много. Аз имам една последна картинка. Имаш последна картинка? Да, по най-последния ми слайд. Ако мога да пусна вашите колеги. Искаш да пуснем последен слайд? Давай да ви задам. Да, всъщност това, което знаем от научно-фантастични романи и така нататък е, че винаги търси малки зелени човечета. Малките зелени човечета, които може да очаквате след днешната лекция, може би са... Те чуха ли те, между другото? Да не седим да се тъпкаме тук. Последния слайд от нейната презентация, който сме пропуснали. Явно. Но... Аз знам какво да очаквам, а вие не знаете. Вие не знаете, да. Но въобще... Само кажете, ли го нарисува или е... Не, това е добър. Снимка лабораторна. Това можем да видим от малките зелени човечета. Всъщност може да са много, много малки зелени човечета. Но... Да. Прилича на Кърмит. Много е хубав. Да, това е еднакво малко червиче. Супер. Кърмит the Frog. Супер. Да. Благодаря ви много. Мерси много. Окей, и на финала благодаря ви, че издържахте толкова дълго. Били сме в по-кофти атмосферни условия, така че не ви жаля много в момента. Благодаря ви, че дойдохте. Първо, тъй като факта, че си купувате билети и идваме да си видим, наистина помагат, за да съществува нашата организация, но... Също така, ако искате всъщност да подкрепяте и това, което правиме, най-добрият начин да го направите е в един сайт, който се казва patreon.com/, пишете RACIO.BG и с, както казваме в нашите подкасти, на цената на един дюнер ни давате възможност ние да продължиме да съществуваме, да произвеждаме десетки подкасти, десетки подобни събития и така да си помагаме, нещата се случват все по-добре. Имахме дълъг списък с... хора, който в момента не се появяват последните слайдове. Но да, това е най-добрият начин да ни подкрепите и естествено като продължите да идвате или да си купувате от нашия мърч, който, да, привидно изглежда така безобразно скъп. Идеята е точно, че вие не си купувате предмет, а си купувате възможността да участвате в този наш съвместен проект и в тая наша мисия да комуникираме наука в България по този начин. Така че може да си купите от нашите подаръци и неща и да ни следите какво правиме във всички социални медии, без най-важните в днешно време, защото сме стари. Но правим различно съдържание, така че гледайте ни, следете ни и се надяваме да ви видим и следващия път. Благодаря ви много и хубава вечер.